Магични въпроси. Моля те, кажи ми, че е само сън. Това е просто тест, Питър. Обречен съм. Основи на алгебрата. Не обичаш ли задачите? Бях доста заед. Тоест, си се мотал с Рокси? Рокси. Какво за нея? Трябва да говоря с Рокси. Сега. Моля те. Добре. Клас, с радост ви съобщавам, че най-накрая наваксахте с всичките си задания за този срок. Супер, значи почивка. Не, Даръл. Мислих си да отидем до парка да учим за магическите качества на цветята и растенията. Ще берем билки. Чудно. И аз също много се вълнувам. Какво търсите тук? Нямате ли изпит? Простете, че ви прекъсваме, така, но трябва да говоря с Рокси. Моля ви, спешен случай е. Така. Помогни ми, или ще се случи нещо ужасно. Какво? Имам тест по алгебра. Питър, това не се води спешен случай. Ще стане, ако се проваля. Виж, трябва ми малък тласък. Нещо, с което да стигна до поне 5+. Като магическа писалка, която ти дава верните отговори. Има ли такава? Не е там работата, Питър. Искаш да мамиш. Не е вярно. Определям го като учебно подкрепление. Нямаше да те моля, ако не бях отчаян. Но скъсат ли ме на теста, ще получа двойка за срок. И може и да не завърша. Ще съм без работа и бързо ще се озова право на улицата. Питър, ти си умен. Ще се справиш. Моля те! Не, няма да ти дам магия. Добър ход, Рокси. Така де, какво търси немагично същество в бюрото по магични въпроси? Без вълшебните си очила е просто човек. И аз съм важна част от бюрото. Трябва да работим заедно. И да си помагаме. Но не и да мамим. Добре, но ще съжаляваш, щом тръгна да прося по улиците. Размърдайте се! Искам да стигна до парка преди да е свършил този век. Лили! Питър, хайде, ще закъснеем. Бих му дала малко време. Двамата с Рокси май се карат. Ще тръгвам за училище. Рокси ще го доведе, нали? Къде е Рокси? Отивам да я потърся. Не, стой тук, Лили. Не искам да изгубя и теб. Ето къде си, Рокси. Можем ли да подтегляме? Добре, стълба. Искам писалката, която дава верния отговор. Коя от тях е? Мислех, че познаваш всичко наоколо. Супер! Вече няма надежда. Време е. Рокси? Кайра? Приятели! Ето го и първото ни растение за днес. Фазиолус вулгарис, наричан фасул. Той е най-ефективен, когато го смесите с козелски бурен и сълзиодухче. Ще ви превърне в сянка. О, я виж ти. Няма ли да отговориш? Не. Тогава нека да продължим. Време е да преминем към следващото възхитително растение. Обещавам да не ви измъчвам много. Дано да сте си преговорили главите, които ви дадох. Имате 1 час. Стискам Къде ви е палци. Не знам. Времето ви започва сега. Питър. Без телефони, Кайра.
Добре го знаеш. Супер! Вкапан съм. О, върхът! О! Жестоко! Имам магия. Аз имам магия. И така, клас. Какво имаме тук? Пурпурен лотос. Много добре, Рокси. Професоре, знаете ли за храма на Пурпурния лотос? Той е просто мит. Но във всеки мит има истина. Храмът може да е реален. Фактът, че знаем името му е силен довод, че го е имало. Но дори и да е съществувал, е било отдавна. Или Рокси е права, и то е мит. Сушените листа на лотоса могат да прогонят досадни гоблени, както и да послужат за медицински цели. Стълба? Сега не е време за четене. Ето го. Костюмът.
Антон Трошача Краснарски бил зъл пират с магически костюм за гмуркане, с който потапил кораби, за да ги плячкоса до основи. Отделът за магическа намеса изпратил най-добрия сред тях – агент Суифт, да залови Краснарски. Суифт успява благодарение на светкавичния си смокинг. Но Краснарски си обещал един ден той да си отмъсти. Антон мисли, че аз съм агент Суифт. Трябва да сваля смокинга. Хайде! Тук е Рокси. Остави съобщение. Чао! Рокси, аз съм в библиотеката и ме преследва костюм за гмуркане. Да, знам, звучи налудничево. Но той си мисли, че аз съм заклетия му враг, защото нося шантав смокинг, който не мога да сваля. Слушай, Антон, аз не съм агент Суифт, ясно? Забрави за смокинга. Казвам се Питър и все още съм ученик. Имам карта за автобуса. Трябва да съм на изпит, но съм в капан тук. С Богом, смотльо! Идвай. Всичко наред ли е, Кайра? Да, госпожице. Какво? Какво? Кайра? Съжалявам, аз... Отивам до тоалетна. Баща ми изготви спешен случай. Питър! Питър! Как го направи и защо носиш смокинг? За да съм готин. Какво стана? Защо вечно мислиш, че съм виновен? Това е източна смрадлика. Ако насочите показалец или пръчица към нейните листа, стаята ще се напълни с пушек. А сега е време да си изцапате ръцете. Задачата ви е да съберете 5 екземпляра от магически растения. Общо 5 ли? 5 на всеки, Даръл. Ще ви е лесно, ако сте внимавали. Защо разпитваш за храма на пурпурния лотос? Намислил си нещо. И Кайра също е замесена. Добре, не ми казвай. Ще питам татко. Добре, в Тайланд се случи нещо. Знаех си. Но ми обещай да не казваш на никого. Нали знаеш, че татко винаги си стои в хотела на почивките? По едно време ми стана скучно и една нощ се измъкнах и разгледах Банкок. Попаднах в лош квартал и се натъкнах на духчета. Духчета. Много лоши духчета. За колко глупава ме имаш, Даръл? Чакай да помисля. И край, това беше.
Съжалявам, ще вървя. Чао! Деца, бихте ли останали по местата си, ако обичате? Не, завярване! Трябва да пазиш магията в тайна, не да я носиш тук. Не знаех какво да направя. Добре, май се получава. Става все по-стегнат. Спри! Това е. Обречен съм. Антон ще ме смаже и ще ме окачи над камината си. Питър, какво става? Хей, Тенекин! Благодарим. Бързо да се махаме от тук. Това е номер 7. Вече сме по-напред от Имоджен и Даро. Кайра, какво има? Рокси, радвам се да те видя. Откъде да започна? От това, че открадна магия или от това, че ти ме излъга? Постъпих глупаво, но е толкова хубаво да имаш магия. Питър, да боравиш с нея значи да поемеш отговорност. Тя не ти е играчка. Да, знам, но стана съвсем случайно, Рокси. Случайно облече смокинга ли? Не точно. Той ме призова. И не успя да му устоиш, така ли? Ти щеше да ни разкриеш пред света, Питър. Но как да го съблека? Той не ме пуска. Ще отпусне материята на молекулярно ниво. Тоест? Ще ти пусна малко ток. Кайра, хайде заедно. Чакайте, предлагаш го, защото това е единственият възможен вариант? Или понеже си ми ядосана? Ще обмисля отговора. Добре. Давайте. Бихте ли се обърнали? Добре. Ами, Антон? Хрумна ми нещо. Ами ако Антон не се върже на номера, Ще приложим план Б. който е... Съжалявам, още не съм го обмислила. Ами ако дадем сакото на Антон? Може да е обсебен от Питър и да продължи да идва тук. Понякога светът на магиите е кошмарен. Ела го вземи. Кристали? Гениална идея. Благодарим. Добре, свършена работа. Ще ви почерпя. Кайра би ли ни оставила? Питър, наистина те харесвам. Аз също те харесвам.
но не мога да ти имам доверие. Чуй ме, сгреших. Но в моя защита Питър, аз... не се оправдавай, че действа зад гърба ми. За това ти обещавам. Повече няма да те моля за магия. Съжалявам, че повдигнах въпроса. Съжалявам за всичко, което ви причиних. И съжалявам, че трябва да поднасям прошката си на теб. Не. Ти отиде твърде далеч. Какво? Рокси, моля те! Това ли е краят? Смяташ ли, че тя ще успее да ми прости? Едва ли, Питър. Честно казано, не знам дали трябва. Вдъхна ми надежда. И аз съм ти не по-малко сърдита. Утре ще се явим на теста повторно. Ти сам си го направи. Ще се прибирам. Имам да уча. Питър... Изглеждаше супер в смокинга.